Здравейте, казвам се Боидар и днес ще ви покажа моите кученца. Сара, Джеси и Мечо. Сара е майка на Джеси и Мечо. Ето. Джеси. Ето, вижте ги. Сара роди 8 кученца. Но едно беше мъртво. И останаха 7. Останалите 5 кученца ги дадохме на хора. И сега сме си оставили двете. Мечо и Джеси. С Сара ще бъдат едно семейство. И ще пазят нашия дом. Ето. Сара. Тя е 50% кангал и 50% българско овчарско куче. Малките кученца са почти 100% българско овчарско куче. Защото и техния баща е чист от породата българско овчарско куче. Ето. Сара. Тя е вече на 3 години и половина. А малките кученца са на 60 дни. Мисля да приключим клипа. Не забравяйте да се абонирате и да харесате клипа. Ето Сара и ето зайчето. Ето Сара и довиждане.